Здравейте, казвам се Надя Танева, работя в Siemens и съм част от алумни клуба към Съвета на жените в бизнеса в България от 2023 година, като през 2024 година бях избрана за член на управителния съвет на клуба. Много благодаря за номинацията да продължа да бъда член на управителния съвет през следващия мандат, което е една оценка за моята добра работа до момента. Смятам, че ще продължа със същото вдъхновение да работя за доброволческите каузи, които разработихме и които се надяваме да продължим да развиваме и през следващите години в доброволческата ни група към алумни клуба, заедно с другия председател Велина Атанасова. Много съм щастлива, че съм част от един от новите проекти на клуба, които стартирахме в началото на тази година по инициатива на едни много вдъхновени дами от новоприсъединилите се към нашата общност през миналата година. Този проект се казва Заедно с нея и е за дами с репродуктивни проблеми. И истински вярвам, че и през следващите години ние ще успеем да надградим всичко това, което сме направили до момента. Ще развием този проект и не само него. И ще успеем да запалим искрата за доброволчески дела в сърцата на още дами, които ще се присъединят към нас. Много благодаря за вниманието и пожелавам на всички номинирани успех!